Scary Shadows от Стара Загора. Жестоки сте, много ми харесват. Трепти с на глава другия път, пускаме ли? Да. Дай от мене, даже да не правите стрипки. В Стара Загора няма мое, няма твое. Всичко е берое. Сега старозагорци имат и още един звезден отбор. Това са момичетата от Scary Shadows. Чувството е страхотно. Емоцията е много голяма. Радват ни се хората. Когато ни видят, казват The Scary Shadows. Чакахме този полуфинал доста време, тъй като не можахме да се явим на предния формат. И сега сме толкова мотивирани, че тренираме по 2, 3, 10 часа понякога и сме готови. Това е помощник хореограф. Това е моят син, Рафа, който е на годинка и 8 месеца и той е нашият талисман. Ще дадем всичко от себе си. Ще ги размажем. Ние сме The Scary Shadows и сме готови да стигнем на финал. Този сезон нашата сцена бе атакувана от стотици танцьори, а момичетата с черните шапки бяха и първата сензация. На тази сцена аплодисменти за Scary Shadows! If you survive, an elevated existence awaits. Initiate phase 1. Power up the base cannon. जान पहचान हो जीना आसान हो जान पहचान हो जीना आसान हो Момичета, невероятно ефектно изпълнение. Заповядайте малко по-напред при нас. Добро начало! Това всичките хора там ваша агитка ли са? Много е силно. Крати! Да.
На мене ми се иска, Любо, обаче да започнем с теб, защото ти си беше поръчал стриптиз на глава. Съжаляваш ли, а сега разочарован ли си, че не го видя? Абе, аз викам с Краси си пуснем ние по една плитка с тебе, така. Много сте добри момичета, много, браво, много ми харесвате. Наистина страхотен синхрон, невероятни сте. Самочувствие. Единственото, което мога да кажа за Стара Загора е, че са и много хлъзгави баните. Аз искам да ви благодаря, че не направихте стриптиз. Аз имах лек проблем с хореографията ви, не ми беше развита достатъчно, иначе бяхте страхотни. Обадите се на бабите ви да гласуват и това е. Айде. Супер сте. Благодарим ви. Това е мнението на журито. Любо, Хилда и Краси са нашия барометър за това какво е стойностно и какво не толкова. Но вие, зрителите, решавате кой да отиде на финал. Ако Scary Shadows са вашите фаворити, изпратете СМС на кратък номер 19630 за всички мобилни оператори или се обадете на номер 090 16 30 30. Но едно уточнение. Линиите ще бъдат отворени след края на последното изпълнение. Докато линиите са затворени, извинете, вашият глас, това е важно, вашият глас няма да е валиден, но ще бъде таксуван. Момичета, благодарим ви. Успех! Благодарим!